Jenny? Awesome! Защото така ние си се познаваме и през годините сме имали своите съмнения как точно ще стигнем до тук. Затова сме толкова и щастливи и се радваме и на техните успехи, и на това, че станаха толкова големи, разумни, млади хора. И да не звучи така драматично, но си тръгва класа, който дълги години беше сърцето, така и душата на гимназията, и нервите нашите. Но ви обичаме и ви пожелаваме на добър час в големия свят, който ви очаква. Както винаги не съм си готвила вече. Но само искам да кажа, че някои от вас познавам от 2 годишни, други са дошли малко по-късно, поредно е закъснял. Но като каза Юлия нещо за съмнения, айде са ни вече. Като спомена Юлия думата съмнение, миналата седмица имах разговори с едни майки на деца от 5-ти клас, които изразиха своите съмнения за някои с техните ученици. Аз казах, че имаме едно доказателство, че в крайна сметка от всички излизат добри хора, които завършват УВГИР. И вие наистина всички сте страхотни. Адски ще е мъчно за вас. Няма да ревем. И ви желаеме страшно много успехи, най-вече здраве и щастие от тук нататък и да се връщате винаги при нас, когато имате възможност. И старо ветлицата обичай, който не е толкова стар, но все пак вече е традиция. Всяка година на предаването на дипломите ние каним един човек, личност от света, извън училище, който да ви поздрави и да ви насърчи, да ви каже неща. Затова днес сме поканили господин Илиян Бергов. Аз си трябва да се напитам. Да. Много се притеснявам, не знам какво да ви кажа. Не знам, що съм тук. Много ми е тъпо. Защото не мога като Чичко Бергов да кажа, ни по пътя вятър в кораба на повечето. Мога да ви разкажа все накратко една история, ще се подпра. Тя е моята лична история. Ако ви послужи за пример, може да си я ползвате. Аз съм израсъл тук в квартала, учих в 35 училище, в което ме изгониха. Поради стечение на обстоятелствата. След това се преместих в друго училище, там също имах проблеми и така завърших вечерно. Майка ми и баща ми, които аз много обичам, бяха в ужас. Как се продължи, беше комунизъм, беше малко трудно цялата тази работа, но завърших вечерно, влезах в казармата, излязах и влязах в МЕИ под давление на майка ми и баща ми, адски не ми беше интересно. Завърших МЕИ и една година не знаех какво да правя. Чудих се какво ми се прави, отидох на морето и реших какво ми се прави. Понеже, когато учих вечерно, трябваше да работя. Такива бяха тогава условията и работих в постечение на обстоятелствата пак в младежкия театър като сценичен работник. Там се влюбих в театър. Аз съм бил на 16-17 години, преди това не съм стъпвал в театър, въобще не ме интересуваше театър. И там се обичах театъра много. И когато завършихме и когато мислех какво да правя, реших, че най-добре съм се чувствал в театър, искам да стана актьор. Бях на 28 години. Не ме приеха във Витиз, защото беше до 26 години. Не можеше да се... Всички казаха, че съм нормален на 28 години да кандидатствам, което има нещо вярно. И след това кандидатства в Любен Гройс, възможното единствено театрално училище. Майка ми се поболя, каза, че музикант къща не храни. Че с тази диплома от МЕИ, която е индустриален маркетинг и менеджмент, мога да има много други, много светло бъдеще, да не се занимавам с глупости. Аз обаче държах на своето и сега се занимавам и правя това, което най-много обичам, да бъда актьор. Така че единствено мога да ви кажа, правете това, което обичате и се стремете към него. Отивам на представление. Ще ръвем, аз да кажа.
да кажа, че това е класа, който ме употреби, който аз употребявах в продължение на 13 години. Определям, израснах като учителка, работейки в този клас, защото с тези деца повинам да се срещнах преди много, много, много години. И така един, как казвам, флешбек назад за всеки един, по-мъничко думички, не мога да се сдържа да не ви кажа. Ще започнем с първия сред първите, Александър, или нашия си Анди. Анди, когато беше на 4 години, го наказах на Гого, защото пълзеше под масата по време на обяд и той много ми се разсърди, че го измъкна. Зверски ми се обиди, гледаше ме с нечовешко мраза до 4 клас. Тогава някъде ми се пресърди и имам едни нормални отношения. Възхищавам ти се, защото знаеш всичките шорткътове към всички неща, които някога могат да ни послужат. И има винаги едни малки хитринки в ручетата на очите ти. Те първо чакам да не изненадаш. Вече успях! Веселин, от фуфлищия катарач по Чедарин, който продаваше фьючерси на несъществуваща люлка, Веско стана един стабилен критик с неопровержима компетенция. Веско, ти израсна толкова много, така спокойно. На теб се възхищавам за това, че можеш да правиш така, че хората около теб да се чувстват добре. Но това не е лесно. И на хъпливите ти винаги уместни коментари. Помним! Стела. Едно беззъбо същество, без пол, кукуриго обаче, но винаги широко усмихнато. Започна, винаги ще я помня, с крилатата фраза, втори клас, през сметни годините, аглика забравих как го разбрах. Математика. Обаче стана самоуверена, вечно търсеща, разпръстваща, също мнение, винаги много компетентна. Артистка, да не забравя. По-драматично, отколкото се налага, но винаги очарователно. Мати, за да се насладиш на общуването с мати, първо трябва да имаш приключенски дух и второ бързи реакции. Защото трябва човек да е в готовност. И аз ги притежавам. С мати сме споделяли много неща. Вкус към сладоледа, вманячаване по актьора или режисьор, борба с математиката. И ще продължим. Не мога да повярвам все още, но вярвам вече. Свиквам, че рошовото хлапе, което гоних по паркове и плажове, ще сбъдна мечтите си, но знам, че ще го направиш. И една от тях ще е и моя. Чакам филма. Ана. Сани, се запознахте на стая на Бояна, в детската градина, където едно такова черночко момиче с очилца влезе, любопитно му гледна, седна на един стол, любопитно гледа всичко и почна да чете някаква си книга. После майка или не знаеш, че тя може да чете, но се оказа, че детето само се научило. В принцип аз правя профилите на новопостъпващите деца, но в случая аз бях профилирана. Къде си, Ани, не те виждам. Да. Така, много ти благодаря, че ме одобри, нали, дойде в нашето училище. Така че Ани се появи в първи клас да ни разпитва, да дава верните отговори, ако се объркаме и да ни организира. Много ти се възхищавам за това, че дори когато си неудовлетворена от това, което постигаш, намираш две нови неща, които да те предизвикат. Продължавам. Не мога да не изкажи възхищението си от умението на Доминик да поглежда хитричко, веселичко, умело да се оттърсва от всякакви учебни и други изисквания и на това. Но, все пак, ако случайно забравим, че сме в немско училище, веднага даваш немски привкус и акцент. Яна се появи в 6-ти клас. Честно казано, не си спомням първата ни среща, но си спомням как целият клас те гледа по телевизора, по монитора на един лаптоп, твоето изпълнение във Виена и колко бяхме горди, че наш човек е в интернет. Така че беше много впечатляващо. Ти си много силно момиче,
бъди все така изящна, спортно и романтично настроена, Милана. Усмихвай се, пред теб са много неща, някои от които не знаеш, че те чакат. Така, през същата година се появиха... Така, щастието към нас да се присъединят, да го кажа по-официално, още трима човека, всеки по своя си начин. Йо, се така закачливо ни даде своите тръпчинки, амбиции, оригинални, изненадващи попадения в словообразуването и задаването на въпроси. Крилати фрази има, ще ги помня. Елза, срамежливичко поднесе, но изключително твърди изискване към себе си, към нас и разбира се, украсени с мига. И съм уверен, малко нахален, но неотразимо блестящ. Така че, чест и почитания на мъжа. Голямото нашествие всъщност се случи в седми клас, когато получихме двойно. Никита и Дидо. Няма да забравя как след профилирането единият, познайте кой, ми каза, че са много симпатични и затова ще ми каже как да го разпознавам. Нали? Факт е, че през годините близнаците положиха много усилия да ни объркват, но в крайна сметка ни дариха със своето приятелство и чувство за хумор по две. Не виждам другия. А, скрил се. Крис и Митко Данаилов. Това беше моето голямо предизвикателство като преподавател. Отнеми може би 4 години да ви убедя, че не сте невидими и не съм сигурна, че съм успях. Много трудно уловима, много трудно управляема двойка в началото. Добре, че после се разпръснаха, защото не знам какво ще е. Но общуването ни с тях претърпява много странна еволюция. От гняв и мъчително организиране да направят нещо, стигна до истинско удоволствие и лекота да разменяме реплики, на които те винаги отвръщат с безмилостен самоанализ и самоирония. Браво, момчета! Андрей! Е, това е една добре режисирана загадка. Много интелект, много познания, но пази Боже, когато му хрумне да прави изненади. Изненадващи, благодаря за което. Удоволствието беше наше. Иван Досев, малко неуверен, малко съм тук, малко съм там, ама не съвсем, но когато се завърна, беше окончателно и по един изключително джентълменски начин, ще отплуваш по-нататък, където решиш. Митко Ангелов е човек, който ние знаем, че е там. В класната стая. На стол. Удобен за незабелязване. Но той знае какво искам, знае колко го иска, знае как да го постигне и за тази крива усмивка се крият те първа изненада. Да, ми тежката работа го няма, но е тежко. Идва ли? Тежко е. Но тежко. Окей, отвън и отвътре. И на финала, като за финал, каляска от Дубай, Принс Чарлинг, пристигна Коко, който просто влезе и стана част от класа. Радвам се, че се случи така, че да споделиш една, последната, но гарантирам незабравима за теб и за нас година и се надявам да не е само една. Искам толкова много неща да ви кажа, за да ви спестя разочарования, но знам, че няма как да стане, защото вие сте достатъчно силни да ги посрещнете сами и да станете по-силни след тях. Затова ви пускам. Пращаме, не знам каква дума да кажа, защото вярвам в едно време светът да ви получи. Той ви заслужава. Не само нас. Добър път, деца. Ще му говориш, да.
Още едно екстендо. Може да Пак аз. Тикното. Здравейте всички. Много ви благодаря, че дойдохте на този така специален за целия ни клас ден. Както я вчера ми каза, за да дойда на дискотеката. Дипломирането е. Веднъж живот. Ще започна тази реч с една кратка история, как всъщност дойдох в Увекин, още преди историята на Гика. Когато бях малка и родителите ми избираха училище, в което да ме запишат за първи клас, се спряха на два варианта. Мама ме попита къде искаш да те запишам, в Увекин или Фриори. Аз си казах Фриори. И по-късно нейният отговор беше, ами добре, ще те запишем в Увекин. И така прекарах 20 години на това прекрасно и толкова специално за мен място. Искам да се обърна към всички учители, абсолютно всички учители, всички, които някога са били част от екипа на Увекинт, на всички, които в момента са част от екипа на Увекинт, и да ви благодаря за подкрепата, за прекрасното отношение, за средата, която сте създали за нас. Благодаря ви за цялото време, прекарано заедно и за всичко, на което ни научихте. За мен Увекинт е повече от училище. То е нещо като второто ми семейство. Заедно сме прекарали много специални моменти, имам много любими спомени, свързани с училището. И благодаря за всяко едно събитие, което организирахте, защото аз лично имах честа да изпробвам много нови неща. Например, срещам преди години, бях на ФНДК, където можех да се разхождам по сцената облечена в нейлонови торбички за модно шоу, което беше с цел да се промотира опазването на околната среда. И съм сигурна, че всеки от нас има някакъв такъв спомен, който не може да забрави. Също така ви благодаря много за лагерите. Те също са нещо, което е много важно от цялото преживяване в Увекин. На първия ми лагер, който някога отидох, беше в Чепеларе. Там се научих да карам ски. Също така за първи път отидох в Германия покри училищен лагер. Тогава бях на трети клас. Отново беше ски лагер. Благодаря ви за всички спортни събития, всички турнири, на които ни дадохте възможността да участваме. Заедно постигнахме много като отбори индивидуално, спечелихме много първи места, втори места, но най-хубавото беше, че когато отиваш на състезание, отиваш там не за да станеш първи, а за да дадеш най-доброто от себе си. През тези години вие ни дадохте не просто задължителното образование, вие ни помогнахте да се изградим като личности, да открием своите интереси, да продължим да се развиваме. Едно голямо благодаря. И искам да кажа няколко думи към класа. През тази година постигнахме много неща, свършихме доста работа, открих, че организационните умения
тотално ми липсват. Както и сега срещата, както и през март месец, когато Деси беше принудена да ни затвори библиотеката. Защото трябваше да си предаваме проектите към IB и никой не спази крайните срокове от учителите. Остана последния крайни срок. Не ги дадох и на хора. Но в крайна сметка начинанието беше успешно. Всеки предаде нещата на време. Сега ще видим. Децата. Да. Но това, че не можем да се организираме, както би казала Стела, не ни прави лоши хора. Да, мисля, че всички се справихме страхотно. Обичам ви, пожелавам ви всичко най-хубаво от тук нататък. И винаги давайте най-доброто от себе си. Аплодисменти за тях. Аз сега поемам щафетата. Ще бъда малко по-кратък. Не съм написал кой знае каква реч, по-скоро имам малко благодарствени думи. Да, това е това, което се сетя. Защото ако бях написал цяла реч, щяхме да седим тук още от известно време, защото пак ще се получи три страници. И мислех първо да напиша обращение към всеки учител, но нали, това бързо-бързо се отказах, като видях, че не ми остава време. Също така всички вие сте ни дали нещо различно и затова исках да говоря, но бих казал, че заедно сте ни направили това, което сме сега, заедно сте ни избутали до тези академични върхове, които покорихме последната година. Всички вие сте ни възпитали по свой собствен начин и обаче единствено заедно, като един екип, като едно семейство, ни направихте това, което сме сега. И това, което ще бъдем, защото знанията, които сте ни дали, можем и да ги забравим, но примерът, който зададохте за нас, никога няма да го забравим. И ще завършим тези... Ще завършим всички тези речи и обращения към учители и ученици с думите на Мартин. Извинявам се за психологическия тормоз и множество глупости и благодаря не само от мое име, а от целия клас за положените усилия. И сега за финал сме ви подготвили един подарък за целия екип на училището. Това е карикатура на всеки един от класа. Може да си я заличите на видно място, да си спомняте за нас. Благодарим. Браво. Сега трябва да знаем кой кой е. Това не е много сложно. Не е много сложно. Прекрасен подарък. Идеята беше на Андрей. Ние също сме ви подготвили неща. Под формата на документ, диплом. Как ще проседираме сега? Наред. Така, готови. Може, разбира се. Извинявам се, че не съм по сценарий, но... Всичко е добре дошло. Нали сме организирали? Да, ние сме най-неорганизиралите родителите на децата, защото не сме се организирали с нищо. Очевидно е. Но аз предполагам, че всички се съгласат с това да изкажа от името на родителите благодарност към екипа на Overkin. Искам да кажа, че сте страхотни. Подходът, който имате към учениците, дори да са родили не човеци, те могат да станат човеци благодарение на отношението, което имате. И едно предложение, за което ще ви подкрепя лично, да направите школа за обучение на учители. На учителите, не на родителите, кой ги възпитал, възпитал. Но ако направите школа за подход към такъв тип обучение за повече училища, това е училища, правилно ли казах, аз ще ви подкрепя лично, защото много малко има хора, които разсъждават и мислят като вас и подхода, който имат към учениците. Благодаря ви от името на родителите. Thank you.
Танева. Gracias.
пътища да се качат тия наши успехи. Ана Донова. Чакай, че няма да се съберем.